Ръководството на Барселона има намерение да продаде Лионел Меси веднага след изборите за нов президент на клуба. Те трябва да се проведат през 2016 година. 27-годишният футболист също имал желание да смени клуба, тъй като в Барса не бил ценен толкова, колкото Кристиано Роналдо в Реал. Аржентинският футболист е недоволен и от това, че в медиите в Каталония представят Неймар като бъдещо лице на клуба. На градския стадион Панайот Волов в Шумен отбора на Дунав Русе победи с 3-1 Черноморец Вълчик в матч от турнира за купата на аматьорската футболна лига и се класира за полуфиналите. При непрекъснат дъжд на градския стадион Панайот Волов в Шумен, отборите на Дунав Русе и Черноморец Вълчик водиха спор кой да продължи в полуфиналите на турнира за купата на аматьорската футболна лига. Русенци са лидер в класирането на североизточната В група, а съперникът им е на трето място. В третата минута главният съдия Станислав Тодоров, на когото помагаха други двама шуменци, Мартин Димитров и Стоян Петков, отсъди дуспа за Черноморец. Васил Тачев изпълни точно и тимът на треньора Георги Иванов Геша поведе с 1-0. Дунав прие спокойно това и натисна. След няколко опасности пред вратата на Черноморец, в 14-та минута беше изпълнен ъгъл и централният защитник Мартин Димов с глава изравни. 1-1. Пред двамата вратари опасностите идваха главно от центрирания, но последваха неточни удари с глава. Таранът на отбора от Русек Мирослав Будинов спечели поредния ъгъл след един свой ред в наказателното поле, а след неговото изпълнение насочи топката с глава в долния десен ъгъл, вратарят Мирослав Марков обаче спаси с невероятен рефлекс. Второто попадение за Дунав сякаш беше въпрос само на време. При едно центриране неколцина се разминаха с топката в непосредствена близост, а след това Ивайло Раденцов, който е вкарвал гол на Шумен с екипа на Спартак Плевен, завъртя добре пряк свободен удар и топката мина край градата. В края на полувремето Станислав Тодоров показва първия картон на Михаил Милчев от Дунав. След почивката отново имаше по една атака пред двете врати, като и Будинов спря добре с гради, а след това би високо. При изпълнението на фаул от дясно обаче отново имаше непокрит човек и капитанът на русенци Диан Димов с глава даде предина на своите. 2-1 в 55-та минута. Черноморец опита да се върне в мача, но отвори празни пространства и те бяха използвани от съперника за бързи контратаки. Така Будинов стигна до удар край вратата, а след това изпълни добре пряк свободен и Марков успя да отрази добре насочената топка. Резервата Йордан Димитров на два пъти имаше шанс да вкара за Дунав, като веднъж излезе сам срещу вратаря и не можа да го преодолее, а при поредната контра, когато имаше още трима негови съотборници срещу един от Черноморец, отново пробва да завърши сам и не сполучи. Две минути преди края, след тъглов, Диан Димов за втори път в този матч беше на точното място и отново с глава вкара за 3-1. Така Дунав продължава на полуфиналите за купата на аматьорската футболна лига. След срещата, старши треньора на Дунав Веселин Великов каза, че не е пазил никого от титулярите и гледа сериозно на всеки матч. Колегата му Георги Иванов призна превъзходството на русенци и с оговорката, че неговият отбор също имал своите възможности. Ми може би втория по сила отбор нали след нас. От сегашните матчи, които сме играли 3D, той беше с най-голямо предимство. Видях, че спуснали неурядни положения. Мисля, че това е минималното, което на отбор на Бочих Слотера днес. А амбициите ви в този турнир до къде стигат? Сигурно до първото място или ще гледате повече първенство? Не, ние си играем. Това е един вид, който една хубава тренировка си направим днес. Да, раздалга съм учета на максимално. Във всеки един турнир, било то за купата на България или било за първенството или за купата на лигата, ние играем всеки матч за победа. Даже не съм дал почивка на абсолютно никой. Това е за нас един вид тренировка. Наистина Дунав са така за нашата В група, наистина са доста добър отбор. Опитахме се да се противопоставим. Можеше да има и друг развой матча, естествено. Имахме нашите шансове и не можахме да така да противодействаме на статичните положения. Два гола след тъглов удар отстрани, един от фал пак отстрани центриране, втория гол на Дунав малко съмнителен, нали, за игра с ръка. Не обвинявам никой, опитахме се да бъдем така равностойни, да използваме нашите шансове. Смятам, че можеше, ако в началото на второто по време Биадиров беше отбелязал, нали, да има друг развой мача. Такива мачове са печелят и с шанс. Наистина Дунав доказаха, че са добър отбор. Ние се опитахме да се противопоставим. Загубихме, но адмирации за моите футболисти, че се вложиха и се постараха.
Желязко Димитров от тездовия клуб Шумен 2010 завърши втори при юноши на финалите на държавното първенство по всестранна езда в Арбанаси. Той участва с кон Адлер. Втори съм при юношите, състезанието премина добре. Поради лошото време, мъгла, дъжд, сняг преди две седмици. Терена беше гаден, кално беше много. Тежък. Тежък терен. Тежко състезание като цяло. С Адлер участва. Имахте ли проблеми двамата? Да, Адлера ми не, нямаме. Той е стар, рутиниран кон. Аз съм вече две години с него. Горе до сме се свикнали и се знаем един на друг челомите. Обезката, тя по принцип не е от най-силните на нашите ездачи по всестранна. Да, обезката е може би най-слабата на българските като цяло, поне на мен. Ми най-слабата ми премина горе-долу добре. Сработихме с този път. Доста по-добре от предишните състезания мина. А кроса труден ли беше? Кроса ми труден, като за финал, за държавно първенство си беше сравнително добър. И лошия терен го направи още по-сложен. А ти на каква дистанция кара? При юношите и при мъжете участва ли? Не, само при юношите участвах, защото в началото на годината участвах на две звезди за мъже и то беше републиканско. Пак сега нямам право на... Да, на една звезда нямам право за мъже. Само за юношите имах право. Дистанцията? 3500 метра мисля, че беше. Стигаме до препятствията. Ти по принцип там си май най-добър. Ми да, от най-много години си участвам в тази дисциплина, там си ми е най-добре. Най-добре съм се сработил с коня в препятствията. И това паралелно участие и на конкури пик, и на всестранна езда, създава ли ти проблеми напротив? Изграждате като ездач? Ами да, смисъл, по-различен са. Коня се изморява от предишния ден, където е кроса, бягал е 3500 метра, по-тежки препятствия. На другия ден е по-изморен, но то няма... Гледаме да няма проблеми. Аз имам предвид състезанията само по прескачане на препятствия. Те са по-леки, сравнително по-леки, понеже конете не бягат по тези кавани, по тези баири, напред-назад. Там си е всичко по-добре. Следваща емисия ще ви покажем и успеха на още един шуменец в това състезание – Живко Добрев от клуб Кабиок. С това се разделяме. От екипа на телевизия Шумен са пожеланията за приятна и спокойна вечер.